истинско изображение или AI. Този път ще разглеждаме коли и със сигурност тук ще ми бъде много по-трудно. Тук имаме, доколкото виждам, две поршета, като аз виждам повече детайли, честно казвам, не знам дали се бъркам, но на това синьото порше тук от дясната ми страна, повече светлосенки, така че бих казала, че това е истинското изображение. Продължаваме с два малко по-практични автомобила, като може би тук, защото виждам емблемата на Toyota, а на другата кола не мога да видя емблема и фаровете ми изглеждат малко странни, бих заложила, че това е истинското изображение. Тук отново може би по същата причина, защото пак на тази кола не виждам емблема, нямам никаква идея каква е причина на някакъв Ford стар модел. Бих заложила, че това Porsche е истинското изображение, макар че самата сграда отзад, нали, малко ми е така нереалистична, но пък този фон не се ли повтаря вече няколко пъти. Да, това е истинското изображение. Всъщност тук, ако си следвам логиката, трябва да избера, че това изображение е изкуствен интелект. Само че на мен тук това изображение ми изглежда много по-реално, отколкото другото. Напишете ми долу какво смятате вие.